Добре, се намукаш. То е ясно. Там до терминал. Ай, искам да слушаш да карам. Значи те от вас. Гледат от тебе, да. Няма никой значение за мен. Давай. Така ще можеш да хващаш по-лесно с камерата и да снимаш десните рамена. Помагайте на камера. Махай, махай. Добре, готови ли сте? Да. Чао! Отиваме в траса. Оправите се, не знам. Не, стоп, стоп. Чакай, чакай. Чакато гребете напред, няма да го преборите храста. Трябва назад, дайте назад. Ние дали пък не заседнахме някъде? Айде, назад гребем. Назад. Гребем назад. Добре, напред. Айде, само че да влизаш напред. Първо бързите. Стоп. Бъди ми. Добре, я да видим сега. Десни напред, леви назад. Добре, стоп. Добре, всички напред. Стоп, стоп. Бъде, бъде сте. Някой ми препляска, но отпрещам тази камера. Ти се отвършен какво. Как се било като отпред? Това, които Аз се виждам. Общо дето ти контролираш цялата лодка и не става да наблюдаваме. Не, вие ми помагате. Значи всеки път, когато чуете леви напред, десни назад или десни напред, леви назад, това означава, че ми помагате, защото нали, иначе сме примерно сме 500 кг лодка и нали, в някакви моменти е много трудно да я преместя цялата и по този начин вие ми помагате. Просто стават по-бързо нещата. Веси! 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 Не си ли номер 4? Добре, назад. Стоп. Стоп, бе. Добре, напред. Стоп, десни напред, леви назад. Стоп, всички напред. Синхрон. Раз. Добре, да. Стоп. Сега първият бързо си казва матрицата.
Бургас. Напред! Добре, готови ли сме? Напред! Добре, напред! Добре, готови ли сме да влезем във филма? Добре. Добре, само като имаме напред или назад, не спирате да гребете, докато не ви кажа. Напред! Стоп! Напред! Стоп. Десни напред, леви назад. Стоп! Напред! Давай напред, греби! Давай напред, давай! Стоп! Аз отгледам и Ожадня ли? Виж колко капучино имат. Има, да. Колко горе-долу дълбоко? Различно е, да. Може пък и да има, не знам. може да направим едно снима. Ти ли ще пробваш? Хайде, просто ги плавам. Колко време ти издържа батерия? Час по мен някъде ще издържи. А колко ни е спестовето? Толкова е. Би трябвало да изкара. Добре. А преди, сега защото съм имал 56-7 години, имаш там едно място, дето спираме и си ме смъкне лодка. Да. Сега ли? Беше нещо с баско май. Да. Не знам, близко ли беше или много. Добре, напред.
Стоп! Сега какво ни очаква? Един бързий, който се казва пералнята. Да, този бързий е доста интересен, има и други наименования. Кривата вълна, бегуновата вълна и така нататък. Но пералнята му е така най-мотива. Да, обича да пере лодки с хора. Той е доста техничен бързий, защото е на ляв завой и в същото време има два камъка да сме по-близо един до друг. Има два камъка, така, които търчат и реално те в момента са под вода, но минаването е доста технично, за да не се удари с тези камъни, да спукаш лодката. И в края на бързо има една вълна, която ни удря леко странично. Затова ако чуете наклон, всички се наклонявате напред и надясно и загребвате в същото време. Добре, всички напред. Но това само ако чуете наклон, нали? В случая ще ни трябва наклон надясно. Да. А вие на къде сте? Е към тебе как? Но само наклон, без да се хвърлят. Нали, защото ако се фърлят, ще се обърнем. Витко, гледам там! Трябваше да се сложиш на гърба. Еми, Добре, напред. Стоп. свърши вече. Върши тя. Напред. Стоп. Напред. За младията опитвате. Стоп. Напред. Давай напред, давай. Стоп. Напред, напред, напред. Стоп. Камък е там. Напред. Стоп, леви напред, десни назад. Десни назад. Добре. Стоп. Напред веднъж. Стоп. Назад. Стоп. Десни напред само, десни напред. Всички напред. Десни напред само, десни напред. Стоп. Сега хареса ли ви пералнята? Супер. Сега какво правим? Сега чакаме фотографията и видеооператора. После е леко да се преместим на ония мост там. И това е така наречения мост на въздишките.
Добре, хайде да отидем малко назад. Стоп, десни напред само, леви назад. Стоп. Как е изпускането? Добре, всички напред. Стоп. Всички назад. Стоп. Назад. Стоп. Тимо. Съжалявам, музиката при мене. Всеки мене тук. Напред. Десни напред, леви назад. Стоп, напред всички. Стоп. Значи носи 51 човек за камера. Значи това ми е любимия бързей. Ако някой иска или приема с камерата, може да отидеш там най-отпред. Да клекнеш на колене Да. и да се хванеш за въжетата. Да? А пък ти Хасане ще отидеш на неговото място. Дай ми гребо. Че аз съм разпитал. Ела тук да видиш десните копа. Задължението Добре, следващия път е музиката. Да. Те. А, така, да гази за хубаво. Дай леви напред. Дай. Дай. Дай, греби. Стоп, десни напред само. Не става от скалата. Напред. Дай. Стоп, десни напред, леви назад. Ето. Стоп, всички напред. Греби носи, греби. Къде да се? Стоп. Леви напред, десни назад. Стоп. Всички напред. Дай. Сега назад. Така, когато влизаме в движението, ще ви дам на команда наклон наляво. Продължаваме да гребем обаче. Тоест? Той се А това не се гребеш. Наклон наляво и гребем. Добре. Стоп, стоп. Стоп. Десни напред, леви назад. Стоп, всички напред. Дай. Пачка! Дай назад. Охо, дай. Мега. Да. Супер. Да остана най-доволен. Укъпа са днеска, какво ще бъде? Супер кон. Аз се чух. От валата вече.
Жоне, как е? Сух съм ти кажа. Супер, много готово се води. Сега, ако случайно не знаеш, в момента изпълняваше ролята на русалка. Да. Знаете ли коя е най-готината професия на света? Да. Не лъжа.